А последната категория в панела Лидерство и постижения е категорията Бизнес журналистика. Отличието от тази вечер ще връчи господин Даниел Димитров, изпълнителен директор на Business Lady International. Да чуем вашите аплодисменти. Господин Димитров, чест и почитания. И тази година победител в категорията е съвместен проект между Forbes България и Нова. Успехът Forbes по Нова. Това е седмичната поредица, която се излъчва в съботното издание на предаването Събуди се по Нова, като представя по две истории на вдъхновяващи бизнес лидери и техните компании. Каним при нас на сцената Живка Попатанасова, бизнес журналист, чийто професионален път е минал предимно в телевизионната сфера. В продължение на години тя е лице над сутрешния блок на Bloomberg TV България. Продължава кариерата си в дигиталната бизнес платформа на BTV, където разработва няколко онлайн поредици за жените в бизнеса. През 2024 става част от екипа на Forbes България. Вече близо година Живка е редактор в бизнес медията и работи върху съвместния телевизионен проект на Forbes България и Нова. Аплодисменти. Честито! Добър вечер! Безкрайна благодарност за номинацията, но и за наградата тази вечер. И както винаги казвам, след излъчването на поредния епизод на успехът Forbes по Нова, най-вече съм благодарна за доверието, което ми оказва българският бизнес, защото между нас всичко започва именно от изграждането на доверие, да мога аз да разкажа историята и да покажа по един уникален начин и да може бизнесът да намира своя пристан именно в медии като Forbes България и като поредици като успехът Forbes по Нова. Така че благодаря най-вече на българския бизнес. В мое лице вие винаги имате един журналист, който застава плътно до вас, до вашите проекти и най-вече за вашите успехи. Благодаря и приятна вечер. Благодарим.